razy poświęcił całe rozrusze. Uciszło się mi na chwilę, błaskawie odrzeszło, na zrobę nie miał. I mówimy do wszystkim dzisiaj, do wszystkim, o tym będzie rozwój. Thank you.
познавам се на всички и така вече време да вдигнем тема, колеги, скоро и да продължим с стилото разобразие. И едно това, няма да се асортираме на сигиле. Хайде, един път ще поведем, брато, сега.